Здравейте! Аз съм Кръсканков. Не знам този епизод кой е. Не знам, ще проверя. Ма къде то пак ще ме дразни? Етко. Айде бе! Бързо, че ми трябва за ендър фермата. Ами някой епизод ще почвам да правя ендър ферма. Защото... Какво ще правя аз тук? Днес не съм намислил какво ще правим. Това там е яйцето. Дето убихме вчера дракона за 10 минути. Там някъде беше. Го разбихме на пух и прах. Просто беше супер. Хайде съм направил път през Недъра. Защото иначе натам е 1000 блока. И половината е с лодка, тъй че не ми съм мина сега. Така днес мисля да направим нещо, което не сме правили. Ами... почти няма да правим нищо. Ще обяснявам най-много. Значи... Сега следващите епизоди ще се старая да открия Jungle заради лианите, които ще ми трябват за ендър фермата. 4 епизода, в които аз ще трябва да намеря Jungle. Ще сейфна координатите и ще се надяваме да успеем да го направим, защото този ендър фърм сигурно към 2 епизода ще го правя, защото повече от 13 минути не мога да снимам, защото иначе не ми дава да го кача този видео. Опитах се да го направя, но не стана. Значи, ето и го правим. Вече ми казвайте какво да правя в този свят, в тази поредица въобще. Защото аз не мога да се сетя за нищо сега какво да направя точно. Кажете ми какво да направя. Аз да го направя така да ми е по-лесно, го напишете в коментарите. Защото иначе аз не мога. Така трябва и да мисля. И да събирам материали да го строя, мисля и за фермата и за всичко, аз така не мога. Сега, този епизод ще чакам в коментарите. Тази седмица, това е последният клип, в който ще снимам тази седмица на тази поредица. И ще имате цяла от днеска е неделя до събота. Имате 6 дни. Да, напишете в коментарите какво да направя. Ще избера някой за епизод, за специален епизод. Ако искате някой епизод, можем да тръгнем да търсим Potion Table. Да почнем да експлораме и Fortress. Или да отидем за крилата. Аз тук би трябвало да имам такива от Creeper. Мога да направя ракети. Нали? Имаме и хартия.
30 кила. Ще стигне се за някой полет. Да! Недър портал просто ще го струша. Не знам какво да правя. Казах и пишете в коментарите какво да направя. Защото сега се чудя какво да правя, чу ли да правя, но или да правя. Честрум ли да правя, в Незър ли да ходя, в Ендър ли да ходя, къде ли да ходя. И... не може така. Трябва да събираме и шугаркейна доста. Защото това с ракетите е много важно. Защото иначе трябва да скачам 300 метра. Да полетя се лайтрата. Толкова голяма ферма би трябва да стигне. Да се надяваме, че ще успеем да се справим с всичко. Казах и то, сега ви казвам, този клип няма да е много дълъг. Дори хич няма да е дълъг. Просто да кажа тия неща, че аз трябва да се оправя с този свят. Вижте. Тук така, гледайте, потрошено къщите имам да строя, какво ли не имам да правя. Този свят е малък, ако искате ще правим така, че да го удвоим и острова. И не знам, трябва да го направим по-голям. И по-нататък ли, не знам какво да го правя. Но мисля, сигурно в следващия епизод би трябвало да отидем вече за крилата. Да се сетя. Не сме казали ти какво да правя. Следващия епизод казах какво ще правим. Отиваме за Елайтра. Следващия епизод на тази поредица. Но следващият епизод ще го направим или на Happy Wheels, или на това. Или на сервер на Minecraft. Да, това е този клип. Надявам се да ви е харесал. Както казах, пишете в коментарите, цяла седмица ви давам. И ако успеете, напишете го. Ще го направя в следващите епизоди. И това е. Надявам се да сте разбрали. Следващия епизод ще мисля да го направя на Happy Wheels. Арча.